мога да ти кажа, че за мен аз лично сме в началото на края, аз така съм си го определил и всеки трябва да бъде изключително внимателен, изключително нащрек и да знае това, което каза Жорката, за което аз съм много благодарен, че го спомена, че да, каквото е случи в момента ще дойде бермаркета. Това е просто неминуемо. Логично, според мен няма никаква логика в момента щатите да почнат да купуват директно биткоин на пазара. Не никаква, но много ниска логика. Толкова повече тяхна тежест тежи на пазара. С една дума, какво искам да кажа, една такава корекция като тази, която се случи в момента, ако тя беше по-дълбока и шорт-терм холдерите заключат на стабилни загуби, може да чупи целият сентимент на пазара. Причината е, че хората и койните, по-голямата част от тях, те не са вече в твърди ръце, такива като смеят твърде като мен и Жорката, разбира се и тебе, Ицко. Въпросът е, че са хората, които са по-влияещи са от нови неща, не разбират, защо си го купили този актив, следователно цената може да волатилността започва да се качва, защото те не знаят как да реагират на различни събития. Ето тук са всички топ модели, са наредени, топ модели, които предсказват къде може би ще бъде топа на един пазар. В февруари месец 2021 отново 100 от 100. Март 2024 20% от тях, т.е. два от моделите сетали, а сега светна само един. Играта, нали, особено когато в крайна сметка става въпрос за кой ще е най-силният на света, кой ще контролира финансовата система, играта няма да бъде честна и няма да бъде само това, което се показва по телевизията, нали? Ще има изненади. Над 150 ми изглежда супер лудо на мен към момента. Това е. Аз съм по-консервативен, отколкото повечето хора. И нарочно го казвам това нещо, защото по-добре си по-консервативен, случат по-добри неща, отколкото ти си по-оптимистичен и ти се случва. Бил съм в двете лодки и знам, че харесвам да бъда по-консервативен, по-обран, отколкото нещо друго. Здравейте на всички! Днес на гости ми е Костадин Котевски и Георги Манолов, които с тях ще си поговорим днеска за макрорамката, какво да очакваме като цяло през 2025, какви събития предстоят. Нали, знаеме, че сега следващата седмица Тръмп влиза на власт и най-различни интересни събития, свързани с биткоин, криптопазара, макрото генерално. Но преди да продължим, все пак, момчета, бихте ли се представили пред аудиторията по няколко изречения всеки от вас? Аз ще мина първи. Аз казвам Костадин Котевски. Като цяло занимавам се предимно с биткоин, с нещата, които са свързани с него, по-скоро като инвеститор в него, а не като някакъв предприемач в криптосферата. Тази година имахме чест с Жорката да направим една обща колаборация, книгата на Лин Олден да я преведем последната една година. Това беше най-така релевантното към този разговор. В крипто съм реално от 2019 година, смисъл казвам крипто, сложил съм смислено количество пари от моите спестявания в него. И да, с две думи занимавам се с личен бизнес и съм бил ръководител на екипи в IT сферата доста години. Топ. Ицо, благодаря ти за поканата. Аз съм Георги в момента две основни неща има, с които се занимавам. Първо, нали, през годините така създадах образователна платформа, издателска къща bitcoinready.bg, където, нали, както и Костадин спомена вече, нали, сега так му издадахме цената на крахът на парите. Пък сумарно вече имам 5 книжки издадени на тема биткоин, фокусирани. И като цяло, нали, се опитвам така там да подбирам малко, но така опитвам се да го държа high signal съдържание, свързано конкретно с тема биткоин. Също така от малко повече от една година водя стратегията на Ботев Пловдив футболния отбор на тема биткоин. Пък иначе съм в криптопазара от 2017 година. Вече бая време станаха. Скоро ще станат 8 години. И да, едно от най-хубавите неща, най-интересните и най-удовлетворяващите неща, които са ми се случвали в живота. Страхотно, момчета, благодаря за представянето. Нека вече преминем през първия въпрос. Нали, то е така нали, всеки от вас, нали, да каже съответно неговото мнение. Каква е основната ви макрорамка, теза като цяло за икономиката на глобалната икономика, така да се каже, през 2025 година? Съответно, монетарната политика на централните банки, фискалната също така. Коце, може да започнеш ти, нали? Да, ние, защото днес си говорим за биткоин като цяло
И моята рамка на мислене е макро картината и това по-скоро къде ще отиде ликвидността, защото биткоин е силно корелиран с ликвидността. Аз само тук искам да направя две метки. Аз не съм трейдър, а по-скоро човек, който си управлява парите доста консервативно. С една идея, че това, което казвам тук, не е някакъв инвестиционен съвет, а по-скоро моята гледна точка за нещата. Да, две неща са важни. Какво се случва в криптосферата и то по-конкретно в биткоин и макрокартината. За 2025, защото и доста конкретен въпрос, ние вече сме в 3 годишен влизаме в 3 годишен вече, третата година започваме в bull market. Реално bull market започва още 2023 началото и сега влизаме в третата година на този bull market, като преди това имахме една година само надолу, който даже съм ми подготвил някакви графики, по-късно ще ги покажа. Идеята тук е, че 2025 за мен в момента сме в една така странна среда. Като казвам странна среда, инфлацията падаше дълго надолу, защото биткоин се счита от финансовия пазар като високо рисков актив, въпреки че за мен не е високо рисков актив, но в тяхните очи е високо рисков актив. В ситуация, когато инфлацията се вдига, обикновено биткоин спада, защото търси по-малко риск на пазара. Но същевременно в момента сме в ситуация, в която хем инфлацията леко тръгва нагоре, но все още не е тръгнала нагоре. Тя още може да спадне или да се задържи на тези нива, но дългосрочно може би ще тръгне нагоре. И същевременно с това сме в QT от страна на Феда и сме с падащи лихви, т.е. 1% са лихва Феда за по-малко от 3 месеца. Имайте предвид, че когато Феда са лихвите, за да се усетят тези ефекти, те трябва между 12 и 18 месеца, т.е. те са минали само 3 месеца, т.е. ние нищо не сме усетили реално на пазара. Ние в момента усещаме още повдигането на лихвите като в общата картина. Казвайки това, имаме и друг фактор, който се случва в момента и то е смяната на карула, аз така си го наричам в Америка. Смеяме карула от всяка гледна точка. И той не е толкова важен за някои други сектори, защото те ще продължат същите политики, но специално за криптосектора е изключително важен. По времето на Байден, администрацията на Байден, работейки в такава компания, мога да кажа смело, че наистина това нещата, които се говорят, са вярни и че имал супер голяма, преди работя в криптокомпания, в момента на работа, наистина имаше супер високи рестриктивни политики срещу криптокомпании. И то по-скоро в Америка просто нямаше регулаторна яснота по какъв начин да маркетираш, да правиш някакъв продукт, защото криптосектора върви много бързо напред и то даже в месеци може да се променят нещата, обаче никой не ти даваш някаква ясна така регулаторна рамка, как ти да си маркетираш продукта, така че не бъдеш осъден после че това си бил някаква понзи схема или нещо от сорта, което не е така. Моята рамка за 2025 година е, че може би първата половина на година ще бъде по-силна, отколкото втората. И го казвам това нещо не заради нещо друго, защото не знам какво ще случи с инфлацията във втората половина на годината. И това към момента не го знаеме и това зависи много от политиките на господин Тръмп, който ще влезе на власт, защото те ако са проинфлационни, т.е. ще харчим, много ударно, може инфлацията да потегли много остро в втората половина на годината. Ако са други политиките, ще видиме. Ние не знаем, ние в момента сме 15 януари, чакаме днес инфлацията да излезе също така в 3,5 българско време и на 20 януари ще влезе Тръмп. Тоест предстоят още големи събития, но самия факт, че хората, които са, аз ги казвам не, ама той ги е номинирал като хора по различните ключови позиции. Факт е, че Treasury Secretary има половин милиард в биткоин през ETF-ите и Дейвид Сакс, който всъщност ще бъде криптоцара, каквото и да значи това в моята глава. Нали? Аз лично не знам точно какво значи това. Аз си го представям, че едно ще ролира цялото крипто, но то не е така. И други, разбира се, предприемчиви хора, които ще вземат тези позиции, те първо ще видим какъв ще бъде резултата. Но за момента очаквам първата половина на годината за нас да бъде по-силно, отколкото втората, да видим, и то говоря конкретно за биткоин, може да се изтегне това нещо до септември, октомври,
но за момента интересното е просто какви ще бъдат политиките. Доста дълъг отговор, но конкретно. Страхотно. Йорка? Ами аз до голяма степен се съгласявам с така нещата, които Коцето каза. Аз даже бих казал, че последните месеци и година страшно много уча и от него, което тук си позволявам да препоръчам и ежемесечните анализи, които той започна да прави вече трети месец, мисля, стана, защото доста така консистентно и добре резюмира, нали, и on-chain, и макро движенията, които, нали, да ни кажат нали, кои са ключовите неща, влияещи върху криптопазара и горе-долу, нали, да може да се ориентираме къде сме. От моя гледна точка нещата са много позитивни. Също аз както ги виждам, реално това е много стабилен пазар, който започна, нали, от началото на 2023 и продължава, нали, да върви, ако видим, нали, конкретно, защото целият криптопазар, нали, се води безапелационно от биткоин. Пак биткоин, нали, като погледнем графиката, тя си е горе-долу почти постоянно надолу. Почти постоянно нагоре с, разбира се, нали, определени връщания, но това са такива много здравословни стабилизирания, които просто ред след ред показват, че има нали, входящо, задържащо се и увеличаващо търсене на пазара, които просто не позволяват на актива да падне, да реализира каквато и да е корекция, ако не се лъжа, най-дълбоката корекция да била. Дори не мисля, че имаме 30% корекция, или ако е било нещо супер. Мисля, че нямаме такова, което е, нали, впечатляващо като движение и все още според мен на фона, нали, на всички как да кажа, на цялата, защото от една страна ги има, нали, всички тези механики и нали, къде ще отидат лихвите, къде е инфлацията, къде е пазара, нали, всички тези как да кажа, метрики, които хората наблюдават. В същото време, нали, не трябва да забравяме, че в крайна сметка биткоин е изцяло нов актив, който бавно, но сигурно ще редефинира цялата финансова система. Нали, за което до голяма степен става въпрос и в крахът на парите, нали, която публикувахме. И това редефиниране, нали, да, то се движи в такива fractals, нали, така да се каже, up, down, up, down, up, down. Но със сигурност ще има и моменти, в които ще се случва по-рязко или по-волатилно, нали, в този дългогодишен, вероятно, нали, преход, който дори, нали, се случва вече почти нали, десетилетия и половина, още може би не знаем колко време ще отнеме. Но за мен изглежда сякаш наистина 2025 ще бъде много, много интересна и такъв силно волатилен и силно такъв различен период ще бъде, защото просто, нали, много ключови и големи промени се случват. Нали, очевидно, и бидейки Тръмп първият президент, който има всички сигнали, че ще направи значими неща в крипто и конкретно биткоин посоката. През това, нали, все по-така доказания успех на Найиб Букеле и това, което той прави със своята държава, който съм сигурен, че в някакъв момент, нали, ще, нали, създаде, просто ще бъде забелязано от другите и вероятно ще има и други лидери по света, които се опитат по един или друг начин да имитират неговия подход. Нали, това, което се случва с Бутан, Путин, нали, точно тук преди пак да почне новия скок на биткоин, самия каза, нали, биткоин не може да бъде спрян. Тоест имаме такива много големи геополитически фактори, комбинирани, нали, с много дългосрочни тенденции, нали, дългосрочният дългов цикъл, който, нали, ако гледаме така, анализите и се учим от Рей Далио, е в своя много напреднала фаза. И всички тези неща в крайна сметка са позитивни за
за биткоин и нали, спрямо това arguably и за целия криптопазар, особено нали, в, както си говорим, в по-краткосрочна рамка, каквато за мен е нали, 6 месеца, една година и така нататък. Така че изключително исторически, абсолютно исторически период за мен живеем и специално тази година обещава да бъде доста позитивна. Сега дали ще и аз сякаш очаквам нали, по-специално биткоин движението да е първите 6 месеца да е по-позитивно, но няма как да знаем. Наистина зависи от супер много неща, които нали, няма как да предвидим, много променливи. Затова е важно, човек да има някаква голяма макротеза, но все пак да следи, да е в час всяка седмица, всеки месец, нали, on top of всъщност какви са новостите, какви са значимите неща, които се случват и кога нали, ще стигнем всъщност и тази обязателно пределна точка, нали, защото със сигурност това си е пореден бул пазар в криптото, но неминуемо ще дойде и следващия меч пазар. Въпросът е кога, нали, дали ще е средата на годината, края на годината, що пък да не стане и малко повече. Нали. Добре, страхотно да направя аз коментар като цяло и за заключение нали, за макрорамката, защото нали, по принцип мен това ми е моята специалност, нали, аз основно макрото съм. Това ми е основният фокус да си направя останали анализ и да дипдайвна на всеки asset клас, какво може да се очаква и така нататък. Нали, сега ще говоря нали, за предходния един месец какво се забеляза. Нали, така забеляза се най-ключовото за мен е напрежението в облигациите, 10-year treasuries, имаш така огромен ръст в процента, именно защото долара милкшейква цялата система и се вижда, когато долара фактически стигна отново паритет, мисля, че пак стигна близо 2 лева, 1 долар, ако не се лъжа, и това така създава едно напрежение от гледна точка на финансовата система и всички рискови активи, индекси, в това число, нали, така нататък. И причината, нали, която е основната, нали, код стои, той спомена, нали, само да споделя екран, нали, пред мен, което е една от най-важните неща за мен, се вижда. Значи всъщност нали, говорим си за QT, нали, това представлява фактически баланс на Федералния резерв и цялата Credit and Liquidity програмата. И ето виждаме, че реално това за последната една година то е само надолу. Нали, ако погледнем, ако го отворим на целия период, какво се е случило, нали, ние виждаме след COVID как има такъв ръст, рязък ръст, нали, M2 тръгва експоненциално нагоре и виждаме в момента, че баланс шита на Fed горе-долу ретрейсна до 1/3 от това, което се беше раздуло. И по принцип, това лично за мен най-важното нещо, от гледна точка на, който ти знаеш, следвам Майкъл Хауъл, нали, той основно нали, това обяснява, че в система, която това да се рефинансира дълг е най-важният приоритет, отколкото ликвидността в такъв период играе много по-голяма тежест, отколкото ликвените проценти сами по себе си. И в случая това, което аз очаквам е следващите месеци QT-то да бъде спряно, тейпаринга. И ние това, което си говорихме с Стоян Панчев миналата седмица е какъв ще бъде реално каталиста да тръгне QE отново нагоре. В смисъл, какво ще бъде нещото, което ще си каже, окей, ние в момента имаме excuse QE да тръгне нагоре. Нали? И може би short term още ми е малко това въпросително, не знам вие какво мислите в това число. И другото нещо, нали, което искам да покажа е това нали, точно TGA, това е нали, Treasury General Account, нали, това е още едната кошница на ликвидност, нали, нали, това е Джанет Йелън, нали, основно това, което управлява. И ето нали, тук се видя, че за последните 2 седмици има 200 милиарда изваждане за последните, нали, както казах, период от 2 седмици, което ще покаже, че се добавя някаква ликвидност в системата, но всъщност ако погледнем глобалната ликвидност, тя от декември е надолу. И може би затова беше така, очакваше се да видим все пак някаква корекция в биткоин, което нали все пак след този ръст, това беше лично за мен неизбежно. Коментар да направим, Коце, ако искаш за тези неща ти да кажеш какво мислиш. Да, ти каза няколко неща. Първо само да кажа за цикъла, само да искам да се върна, за да го рапъп на това, което казвам. Със сигурност сме в крайния етап на криптоцикъл за този 4 годишен така цикъл. Крайният етап той е най-експлозивен, най-благодатен, с висока възвръщаемост. Имайте предвид, че възвръщаемостите в биткоин конкретно те случват в рамките на 20 на дена,
горе-долу на година, така че тогава са най-големите ръстове, така да го кажем, когато сме в bull market, така че е много трудно човек да преди кога ще се случат. Причината да не го знаем това е, защото ние не знаем каква ще бъде адопцията. Ние знаем на какви нива заключват хората сделките си да прехвърлят коини от един адрес на друг, но ние не знаем кога идва тази адопция. Тоест в bear market доста по-лесно да видиш къде горе-долу ще спреме, даже и в най-лош сценарий, докато в bull market не знаеш къде ще спреш, защото не знаеш какво ще бъде нивото на адопция. Утре, примерно казва Тръмп, правим стратегически резерв, и нивото на адопция става стратосферично, защото не идва само от Америка. Така че казвайки това, в момента е разумно да седиме, според мен, в пазара търпеливо. Другото, което иска да коментирам по това, което ти каза, ти си абсолютно прав за QT-то, само че имам две неща, които искам да добавя и коментарът е абсолютно на място. Първо, причината да могат да правят QT, те свалиха около 2 трилиона от целия си баланс шит, е реверс репо или така нареченото паркиране на банкови ликвидности в Феда. И те принуждаваха в последните 2 години банковите ликвидности да намаляват, реверс репото спадаше и то беше около 2 трилиона. Тоест те източиха тази свободна ликвидност на банките и в момента банките седат в Америка в така една, те го наричат, те го търсят един такъв неутралитет до какво ниво е окей да не сваляме ликвидността, защото като сваляме прекалено ликвидността, се случват кризата, която се случи 2023 година. Silicon Valley, да. Да, въпреки че там ето сега започнаха да излизат данни, това аз бях когато се случи, бях на 100% убеден това нещо, което се случи, защото една банка в сегашната фракционна банкова система няма да фалира, ако държавата ако гарантира, както се случи с КТБ, те не гарантираха за КТБ депозитите, обаче пък успяха по друг начин да гарантират останалите банки, т.е. ти в един момент си избираш кой ще фалират, нали? Когато навкараш в една ситуация много критична липса на ликвидност. И това случи с Silicon Valley и те удариха изключително сериозно и Signature Bank и те ги удариха доста целенасочено, защото там бяха криптобизнесите. И това не е някаква фантасмагория. Всички криптоборси, нали, тогава си загубиха доларовите партньори и в момента работят не с доларови, нали, не с банки, а с те се казват payment provider, които са като middlemen между банките и крайния клиент и самата борса. С една дума искам да кажа, че в момента какво се случва? Феда свалиха ликвидността и продължават да я свалят. Те са към края на този етап, а това, което виждаш за трежерито, се случва, защото в момента сме много близко до debt ceiling-а и трежерите е още един такъв ликвиден басейн, който ти много правилно каза, който се използва само в крайен вариант, в крайна ситуация и в момента наближаваме тази крайна ситуация, трябва да решат debt ceiling-а, който ще бъде според мен една от първите задачи на Тръмп да намери някакво решение по тази тема. Решение, че бъде, ще го дигнем, защото тази система тя винаги трябва да се дига и винаги трябва да печатаме пари. Няма друг вариант. Сега обаче в по-широката картина какво ще се накара тази ликвидност да продължи да расте? За мен лично Тръмп си го каза по много ясен начин. Лихвите са прекалено високи. За как се свалят лихви е като вкараш ликвидност и изкупиш актива, който има висока лихва, т.е. да увеличиш търсеност за него, за да намалиш лихвата. Това е механиката. В случая имотите в България са на 2,5% лихвите, в Америка са на 8%. Въпреки че свалих с 1%, нали, надолу Феда, тяхната основна лихва. И наистина имотния сектор в Америка е в така доста преломна точка. И те са една така ротационна криза, която се случва в Америка последните години, т.е. секторна криза, тя не беше всеобща. Другото, което е много важно да не забравяме, че в момента в Америка имаме 7% лихви, на 7% дефицит, на който миналата година завършиха. Това нещо няма да продължава дългосрочно вечно. Тръмп е в момента в една ситуация, където му е даден един много горещ картоф. Горещия картоф имаме високи лихви по дългосрочните облигации, както ти само каза, обаче имаме много висок дефицит, който вече не мога да го поддържаме, защото не е окей.
ти не намери решение на проблема. Решението на проблема няма да бъде лесно, то ще бъде с рязане на разходи, със сигурност, които могат да си позволят да режат разходи, ще бъде и с повече печатане, ще бъде комбинация от няколко неща, но няма да бъде само едно нещо, да кажеш само ще печатаме, няма сваляме разходите. Това е работа на Мъск в цялото уравнение тук. Така че интересно време живеем, ще го видим как те ще го комбинират. Затова казвам, че политиката не е много ясно. Те не са дали ясно решение на как ще разрешим проблема. Затова пазарите в момента са малко така, чакат да видят точно какви решения конкретно ще се вземат. Иначе посоката за мен е ясна, тя е само нагоре. В смисъл няма друг вариант в тази система. И другото, което ти каза е за долара. Долара в момента наистина е много силен, само искам да направя един паралел. Паралелната сила на долара към този момент е била, когато биткоин беше на около 15 000 долара. Ние в момента, в момента сме на 95 000 долара, плюс-минус 10 000 долара, това за мен няма никакво голямо значение, въпросът е на 90 плюс, а долар е толкова силен, колкото в момента сме били на 15 000 долара. Тоест, при всяко едно увеличаване на ликвидността, откъдето и да се щупи тази система, биткоин ще бъде от основните получатели на тази ликвидност и въпреки силния долар той е на много високи нива, казвам високи нива, въпреки че то си има причина да е там, той върши някаква работа. Другото, което е, когато беше на 15 000 долара, не забравяме, че имахме един халвинг, това намали още повече майнането на биткоини и доближаваме се повече и повече до 21 милиона, нали, с 2 години си има разлика. Но както и да го говориме, в момента ситуацията е много благодатна за нас като хора. И другото, което е, че на новите хора, които в момента ни гледат и не са имали шанса или позицията да инвестират по-отрано в този актив, е по-скоро, в смисъл, моята гледна точка е била винаги, че те трябва първо да се ориентират ситуацията преди да започнат да правят грешки. А не да трупат грешки. Аз съм тези хора, които обичам първо да се научавам какво се случва и тогава почвам да правя ходове, но много добре съм разучил какво точно се е случило и къде точно ще правя ходове, а не окей, сега цената се number go up, I'll go in. Нали, това е много грешно мислене и всеки път, като съм го правил аз в различни неща в живота ми, не говоря за крипто, винаги много съм съжалявал така. Но са били добри уроци, може би. Така че да, мисля, че отговорих всички твои точки. Жорка, ти нещо да добавиш? Да, мислих си всъщност аз нещо това, което, нали, относно този въпрос, нали, как въпреки силата на долара, всъщност, нали, биткоин преди е бил на 15 000, сега на 90 плюс хиляди. И това е пак аз само да заявя моето вярване, че наистина може би наближаваме този момент, на който по-широки участници на пазара разбират, че this time might be actually different. And when I say this, нали, нямам предвид, че няма да има bear пазар и така нататък. Но че по-скоро може би хората започват да осъзнават, че този актив не е толкова рисков, нали, колкото са го смятали, а всъщност, че е точно обратното, че е антирисков актив и че, нали, както неколкократно беше споделено от световни банкови финансови лидери, че то си е дигитално злато и съответно ще почне да се представя добре, дори в не толкова или не толкова зле, дори в неблагоприятна финансова рамка. Това беше дори загаднато вчера, снощи точно излезна, не знам дали ви е попаднал, първата глава от нова книга на Рей Далио, как държавите банкротират. Ще бъде новата книга. И снощи точно я прегледах тази първа глава и беше наистина много интересно. Нямам търпение да излезне, да я прочета и нея, защото той точно там говори за тези големи макродинамики, за големия дългосрочен дългов цикъл. И всъщност, че наближаваме такъв дългосрочен дългов цикъл и че края му, т.е. нали, в назрялата фаза сме и не е немислимо щатите да фалират, нали, бидейки, така да се каже, империята на света идните 10,
15 години, не знам кога и как ще се случи. Но да, това го казвам пак като една отметка, нали, че всъщност някои неща винаги са сходни, но имаме този елемент на уникалност, който ще се показва все по-ясно едните месеци и години. Само на Жорка да те допълня също така с Сребрин преди няколко седмици, когато направихме нашето включване в епизода, той, нали, спомена относно, нали, това, че щатите не е изключено и те да фалират, но той вижда така, че може би с тези биткоин резерви са намерили някакво решение как да направят това отложено, нали, да отложат неизбежното, или kicking can down on the road, нали, както се казва. И може би това е единственият начин те да удължат самия престой, нали, самия хегемон да си удължи своя престой чрез именно биткоин, нали, имайки предвид, че всички други държави по света, нали, кои са те в момента, в който САЩ обявят, ние ще добавяме биткоин към нашите резерви. Нали, това автоматично означава едно бидване на други държави, които се къмпитват с щатите, които са най-големата икономика, нали, изключваме, нали, Китай и така нататък. И рано или късно то ще тръгнат една по една. И по този начин като цяло аз просто не виждам, нали, лично адопцията да се забави, а виждам много рязко по-скоро в момента, в който наистина това го видим на практика да тръгне нагоре. И точно в този ред, и точно в този ред на мислене, ти споменах книгите за Рей Далио, нали, аз задължително тях съм ги препоръчал, както и Broken Money, нали, на Алдън, вече хора има на български, така че действайте, ако не сте си я взели, сега е момента, точно да ви стане ясна този преценка и да имате този макро фреймворк и темите, които ги говорим, защото наистина вътре са засегнати в детайл. Да, аз само исках да добавя тук, защото и аз си разсъждавам по тази тема и по едно време, нали, бях много болиша, щатите ще почнат да купуват биткоин, нали, и ще се ускори много, нали, възприемането, цената и всичко. В същото време, нали, тези неща, дето ние си говорим, ние тук сме, нали, средно интелигентни момчета, за сигурно сме най-умните хора на света, нали, и съответно тези най-умните, нали, които са нали, отгоре на пирамидата, най-общо казано финансова, също ги разбират тези неща, вероятно ги разбират и по-добре от нас. Дори те да са, дето се каже, нали, бенефициенти от фиатната парична система. И точно както ти казваш, всъщност те са наясно на къде туха вятъра и ще търсят начини да удължат или по някакъв начин да преминат в тази нова система на статукво. И не е задължително да го правят по начина, по който е, нали, подреден, по който е ясен, по правилата, така да се каже. Нали. Има всякакви идеи, конспирации, то колко са конспирации, нали, в ключови моменти в света виждаме, че правилата не важат, нали, се пишат нови правила. Примерно едно от нещата, които напоследък реално, логично, според мен няма никаква логика в момента щатите да почнат да купуват директно биткоин на пазар. Не никаква, но много ниска логика, защото точно ти както кажеш, те ще кажат, ние купуваме биткоин и за всички други ще почнат да купуват биткоин. И нали, не мисля, че това е силната позиция, в която са те. Особено, нали, за хора, които не мислят във времеви диапазон от 5 месеца, нали, а мислят години и десетилетия, нали, да не кажа столетия. Така че те могат да правят доста по-различни неща. Нали, онзи ден даже ми попадна теза, че те може би вече си билдват Strategic резерва с Michael Saylor и с MicroStrategy. Просто той го прави, той събира, нали, фанфарите в момента и в някакъв ключов момент или много публично и ясно, или с определен тип правила, ограничения и така нататък. Изведнъж, нали, тези негови 4, 5, 600 хиляди биткоина, колкото успее да събере, нали, изведнъж стават или повече, стават де-факто, нали, прерогатив нали, на американската държава. Примерно, нали. Може и други начини се случват. И според мен тези начини са много по-привлекателни. Те не са, как да кажа,
те не са удобни за комуникиране, звучат нали, тотално все едно неочаквани, недопустими едва ли не в правова нали, държава, каквато е Америка, но в същото време нали, има не един и не два примера, които нали, щатите, нали, най-големия бидейки нали, конфискацията на златото 33-та, но и много други и финансови и нефинансови примери, където правилата се променят. И в този случай, според мен, играта, нали, особено когато в крайна сметка става просто за кой ще е най-силният на света, кой ще контролира финансовата система, играта няма да бъде честна и няма да бъде само това, което се показва по телевизията, нали? Ще има изненади. Добре, какъв според вас, момчета, ще бъде така следващия каталист да видим експоненциалното на движение на биткоин и също така нали, отварям следващата тема, реално къде според вас смятате, че сме в цикъла, нали, котото нали, той спомена, че вече сме към края, но колко точно и къде към края, нали, ако може нали, точно в конкретика и детайли. Да. Се опиша. Следващия катализатор, за мен катализаторът Тръмп още седи на дневен ред. Искам да видя той какво ще приеме за криптоиндустрията като закони, декрети, както иска ги наричат. И другото, което е какво ще направи с този стратегически резерв, който е в Америка. Те в момента се опитват да продадат 69 000 биткоина. Някои казват, че са ги продали, други казват, че не са ги продали. Ще го разбереме това нещо съвсем скоро. И историята тук е една, че като мине това с Тръмп, искам наистина в Америка, ако се отвържат тези дивотински така, духове на предприемачеството, т.е. нали, ще има доста висока дерегулация и Америка стане центъра на криптоиндустрията по света, което може да се случи доста бързо, между другото. Това не е някаква, нали, как да кажа, нещо, което ще отнеме 20 месеца, ще отнеме 1, 2, 3, нали, да сложат правилните основи. Нещата ще повлият много добре. А къде се намираме в цикъла, ние може да го кажем това нещо само доста ретроспективно, защото имам опит в това. Миналият цикъл доста така доста се опитвах да гледам хиляди неща. Всичко ти казвам хиляди неща, всичко това, което нали, ти коментираш, съм преминал през него без някакви големи изключения. Ние не знаем никога в един момент, сега, тук и на момента, къде точно се намираме в цикла. Може да направим само най-доброто ни така, как да кажа, така, educated guess, на български ми загубих думата. Трябва да сме доста образовани по темата и да се опитваме да направим добро предсказание. Като казвам предсказание, винаги ти имаш процент на грешка. Моето мислене е, че в момента сме в крайния етап на цикъл. Като казвам крайния етап, крайният етап може да продължи една година, може да продължи 6 месеца. Нали, като казвам крайният етап, тук е най-голямото FOMO, най-големия ритейл, всички говорят за това, всеки е станал експерт по тази тема, всеки има някакво мнение. Другото, което е хвърчат всякакви алткоин проекти нагоре-надолу без абсолютно никаква реална стойност. Тези хора до вчера не са били даже в чули за крипто, не са държали един биткоин в някакъв свой адрес. Хакто момичето се изразява, тя хода да съдат, нали, в смисъл някакви такива глупости започват да се случват и това е сигнал, че сме наистина в края. Къде точно в края не мога да ти кажа. Ицо, мога да ти кажа, че за мен аз лично сме в началото на края. Аз така съм си го определил. И всеки трябва да бъде изключително внимателен, изключително нащрек и да знае това, което каза Жорката, за което аз съм много благодарен, че го спомена, че да, каквото е случи в един момент ще дойде бермаркета. Това е просто неминуемо. И аз по-скоро имам две неща, които искам да кажа, да трябва много да подчертая на тях. Когато всички са алчни, ти трябва да станеш страхлив. Аз в момента, аз на Жорка съм го казал, в един момент ще флипна, в момента започна да ставам повече страхлив, отколкото алчен. По време на bear market, когато ние сме се виждали, сме си говорили много тия неща, тогава той знаеш, че бях изключително алчен, може да го потвърди, нали, смисъл в нашите разговори. Да, в момента започва да ме хваща страх, защото наистина усещам, че нещата стават малко unsustainable на различни нива.
Като казвам, аз не се фиксирам в цената 95 или въобще не говоря, просто влизаме в този период, където нещата стават малко неразумни. Наистина това искам да го кажа. И другото, което е, че за мен е единственият смислен актив в криптосектора и той е само един и той се казва биткоин. Няма друго нещо смислено, което аз да виждам лично аз, като от моите гледна точка и това не е някакъв инвестиционен съвет, просто до това съм достигнал като извод. Това е моят извод. Нали? От гледна точка, защо го казвам, че съм началото на края, аз движа през призмата на ликвидността, която сега според мен ще продължи постъпаловидно обаче да се катери не експоненциално. И другото, което мисля, че в другата призма, която аз мисля е в on-chain индикатори. Какво казвам on-chain индикаторите? Няма нищо за мен е по-обективно е да гледаш какво се случва с коините, на какви печалби, на какви загуби, за различни групи от държачи на биткоин заключват и има различни модели, върху които доста по-добри математици от мен правят върху тях. Как човек, като казвам модели, това не е някаква хипотетика, нещо хипотетично, а нещо обективно, да гледаш средната цена, къде се намира в момента и да гледаш колко си прегрял спрямо предишни моменти на прегряване. И това са доста обективни неща, мога да ги разгледаме, подготвил съм ги за кратко. Въпросът е тук, че искам да кажа, нали, да подчертая, доста съм булиш генерално, 10 години напред, не виждам нищо друго, 15-20, не виждам нищо друго, което да бъде в финансов сектор без да работиш, защото това тук не се налага да работиш за биткоин, налага се да си го изработиш парите, да можеш да си го купиш, но не се налага после, когато работиш, когато го имаш, нали, просто трябва да го съхраняваш сигурно, not your keys, not your coins, е много важно. И обаче, нали, наистина нещата стават малко, започва да стават нездравословни. Имайте преди, че преди 2 години никой не говореше за биткоин. В момента президентите говорят за биткоин. Путин, Тръмп, в Европа също се чуват различни гласове. Това е сигнал, че просто топката е тишла доста нагоре и сега адопцията си върви. Докъде стигне адопцията, ще видим. Нали? Това искам да кажа. Жорка? Съгласен съм с всичко до тук. Като още един катализатор, който аз потенциално виждам, ще видим дали ще се случи, но е засилена или как да кажа по-такава хайпната възприемане на биткоин от корпорации продължаваща. Нали. Защото това нали, нали, едното е Тръмп, който очевидно нали, под прожекторите, но също толкова под прожекторите би било, ако или увеличаващ се брой компании по цял свят, като цяло правят някакви неща, свързани с биткоин. Ние сега ще си сложим биткоин на баланса. Още повече пък, нали, ако някои от големите компании, тук сега последните дни пак сега, нали, Microsoft не стана, сега тръгнаха слухове за Meta и Facebook, нали, че ще стават. Ако нещо такова се реализира, което мисля, че не е невъзможно, нали, бих сложил по-скоро възможно, нали, също може нали, да доведе точно този ритейл и тази голяма експозиция, която да докара все повече и ритейл, но дори и компании, защото в крайна сметка много от хората, които се управляват малки, средни и дори относително големи бизнеси, нали, емоцията е нещо, което води абсолютно всеки от тях и тези хора също могат да стават жертви нали, на последните със сигурност това, което аз съм съгласен, че няма казвам, сме в последната фаза на цикъла. Така че това са предпоставките наистина адопцията, нали, естествено от държави, нали, няма как да знаем, но такива големи събития са нещата, които могат да взриват пазара, съответно да направят нещата много този път е наистина различно, няма как да се свърши, нали, и така нататък, ще стигнем огромни суми, което е възможно. Смисъл, аз не изключвам възможността да не се стигнат доста така цифри, които нали, са, нали, звучат нереалистично в момента,
Не го изключвам като потенциал, нали? Въпросът е тук вече много индивидуално на всеки, нали? Какъв процент, кога, дали, нали, какви са му целите, какъв е етап от живота и така нататък. Голямата картинка е ясно, биткоин отива, нали, тук сме на 100 000, следващата голяма спирка 1 милион, 10 милиона, нали, след това десетки милиони нагоре. Но, нали, това говорим, аз наскоро така изнесах една доста голяма презентация. 1 милион аз го виждам примерно в един хоризонт от 4 до 8 години, 10 милиона хоризонт от 8 до нали, най-лошо 16 години, нали. Така че това е голямата картинка. Сега, нали, няма да стигнем до там тази година. Тази година ще има екшен, нали, ще има много хахо-хихи. Но да, така че това е важно всъщност да има и голямата рамка, нали, и съответно човек да знае как пък, нали, да отреагира в краткосрочно. Да. И много, както все пак да си има предвид, много ми хареса, който така го каза, че в момента сме точно началото на края. Нали, много добро определение. И точно, нали, като заключение аз, нали, да все пак short term, гледна точка на криптопазара, да кажа аз моя bias. Така, short term от 1 до 3 месеца bullish, mid term от 3 до 6 месеца неутрал към bullish и вече long term от 6 месеца нагоре до година по-скоро bearish. Това е моя bias. И сега искам да си поговоря нали, също да може, ако мога да покажеш ти няколко графики от ончейна за ритейла. Ритейла, нали, много хора говорят на биткоин по новините, BTV 100 000 ритейла. Да, аз това, което съм видял към този момент, имайки предвид и ончейна, аз ритейла го видях точно за 2-3 седмици. То беше от началото на декември, първата седмица някъде, или последната на ноември, около празниците. И сега в момента даже една много готина ончейн графика, която ти предполагам си я виждал, където имаш 30-day change и те продават на загуба на няма и 15% дип, нали, който се е набил около 90-95, вече е продаван загуба. Това е здравословно и в смисъл нямам нищо против ритейла да продава, защото това се характеризира и здравословен булмаркет, какъвто беше 2017 година, защото той беше такъв стъполовина. Ние според мен сме в точно такъв стъполовинен булмаркет, докато в един момент не сме. Което се случи 2017 година. Но нормално е по време на булмаркет, когато имаш развитие на цената, в един момент хората, които са купили отскоро, при някакъв дип да решат, че това май не е за мен, дай да кътна тия лосес, нали, на 10%, 15-20% загуба съм, това 20% даже е много, дай да затворя тази позиция, за случайно да не падне още надолу. Той просто не го е разбрал, просто някой му го е казал, той го е купил и вече е решил, че няма да го държи сериозно, защото просто не го разбира. В смисъл, няма това ниво на убеждение и познание, което примерно Жорката има, нали, смисъл, което той тук що споменава в неговата презентация. Като един човек, който много сме си говорили с него, нали, той е от хората, които са най-хардкор биткоинери, които аз познавам, и то в дълбочина той знае защо си е купил този актив и защо това нещо ще ходи нагоре. И пада цената, нали, на 10 $1000 надолу. Аз не губя някакъв сън по темата. Сигурно, че Жорката не губи някакъв сън по темата. Така че по-скоро сега ще покажа малко ончейн метрики. Ще бъда максимално кратък. Видях, че ти даже вече си отворил едната и тя е на long-term холдерите на твой браузър, вече видях. Това е доста силна метрика. Само една секунда ще само да презентирам една секунда, да. Направо целият екран ще си презентирам. То няма нещо, което да няма какво да се вижда. Да. Да, тук ми виждаме ликвидността. Искам да започна от тук, това, което говорим. Определено ликвидността беше на пик септември месец и от септември месец насам тя спада и долара всъщност е основната причина за това нещо. Въпреки че повечето хора, които аз следа, не очакват долара да бъде толкова силен, според мен демократите в момента играят по много мръсен начин на Тръмп да направят възможно най-труден живота за напред. Това е
моя причина да го казвам, всъщност моя така догадка да го казвам и за това толкова наистина така се случи с доларът нещата, нали, в последния един месец. Но, anyway, ликвидността наистина спада, но както виждаме, това е инерционна система. Тоест, това, че примерно сега утре ликвидността, ако се дигне примерно на старите нива от 4 трилиона нагоре или 3-4 трилиона нагоре, значи, че на секундата биткоин ще тръгне или всички активи ще тръгне нагоре, отнема време, парите да се превъртат през системата. Говорихме за защо си мисля, че сме в началото на края. И аз това искам да го... Това е една от най-готините графики за мене, ако трябва да съм честен, само че тук поне не съм с мишката ми, защото искам да имам повече неща на екрана. Ми е малко по-сложно. Така, и защо казвам, че сме началото на края? Това са long-term холдерите. Long-term холдерите, да ги дефинираме, това са адреси, които са държали повече от 155 дни. Това са почти 6 месеца, така че хората могат да си ги дефинират като адреси, които виждаме в оранжево, и те акумулират тук бройката койни, които са били немърдани повече от 6 месеца. По време на bear market какво се случва, че ходиме нагоре, а по време на bull market, разбира се, има разтоварвания на long-term холдерите на биткоин срещу fiat или срещу нови други ауткоини. Но bottom line, тези койни разменят ръце от едни към други адреси. И тук ключовото да кажа е, че виждаме от другата страна, разбира се, така наречените нови хора, short-term холдери, тези, които тук що са влезнали. Те са по-малко, адресите, които са държали биткоин, по-малко 155 дни. Като цяло тази графика, колкото по-макро я гледаш, толкова по-добре и по-красива става, защото доста от нещата, които, примерно, когато си създадеш нов адрес и прехвърляш от коин на него, той пак е твой, обаче реално той ще излезе от long-term холдерите, този биткоин, който е бил прехвърлен. Става все по-така смислено да се гледа. Ако гледаш на 3 месеца, на 1 месец, на една седмица, според мен няма много силна причина да се гледа там. Това е ретроспективна графика, т.е. тя ни дава някаква алфа за напред, но ни дава да си правим добри изводи за генералната посока на нещата. В момента виждаме, че имаме отливане на long-term холдерите и то значително. И като казвам значително, горе-долу все едно си представете, че сме в средата на този bull market, някъде в този диапазон. В смисъл, тук сме. Не сме в най-голямото дъно, но не сме и в началото в никакъв случай. Колко надолу ще отидеме, зависи изцяло единствено и само наистина зависи само единствено изцяло от събитията, които се случват пред нас. И тук е много ключовото да виждаме, че имаме short-term холдери, които се увеличават. Колкото повече се увеличават short-term холдерите, това са, аз ги наричам горещите пари, толкова повече, само така да покажа, по време на bull market има ново постъпили хора, ново постъпили закупили коини, толкова повече тяхна тежест тежи на пазара. С една дума, какво искам да кажа? Една така корекция като тази, която се случи в момента, ако тя беше по-дълбока и short-term холдерите заключат на стабилни загуби, може да чупи целият сентимент на пазара. Причината е, че хората и койните, по-голямата част от тях, те не са вече в твърди ръце, такива като смея твърда като мен и Жорката, разбира се и тебе, Ицко. Въпросът е, че са хората, които са по-влияещи са от нови неща, не разбират защо си го купили този актив, следователно цената волатилността започва да се качва, защото те не знаят как да реагират на различни събития. Ето мога да дам един абсолютен добър пример. 2023 година, ето тук фалираха няколко банки и short-term холдерите са спаднали, нали, но не е нещо значително. Нали. Ако погледнем през призмата на long-term холдерите, те се покачили, т.е. точно в този момент койните всъщност са озряли да станат long-term холдери. Т.е. хората са ходълвали, а не са продавали в ключова ситуация, така когато се случи и на стоковите пазари, което показва само, че пазара ще трябва да ходи по-нагоре, за да хората, които държат тези коини, да продадат. Това в bear market е изключително полезно да се гледа, защото тогава можеш да кажеш на тези нива хората няма да... Каквото и да стане под тези нива, те няма да продадат. Ние сме животни в крайна сметка и тук съм извадил MVRV-то. MVRV-то е всъщност
да го обясня, старая всеки път да ги дефинирам он-чейн индикаторите за повечето хора да им бъде лесно, а MVRV всъщност е на колко пъти печалба сме нереализирана цялата мрежа към тези цени на момента и включвайки всички ценови равнища на коините към момента, които са разменяли всеки 10 минути. И това тук не е някакво хихо-хахи метрика, тя е доста полезна. И тук е много важно човек да си прави изводите по правилен начин, по възможно най-работещия начин, а не точно всеки може да я види, въпросът е какви изводи си извадиш. В момента, защо има това значение да гледаме нереализираната печалба? Ние сме животни, като хора, и колкото повече на печалба сме, толкова повече емоционално, както Жорката каза, ние сме готови да се разделим с един актив. Какво искам да кажа с това? Ще бъда изключително конкретен. Ако сме си купили един актив и той се умножил 2 пъти, примерно купили сме си имот в София, умножила се цената 2 пъти или 3 пъти за 5 години, както примерно се случи от 2018 на сега, доста имоти направиха 2 или 3 пъти на цената си. Човек, ако му трябват пари или има примерно достатъчно имоти, би си казал, разумно е да може би един имот да го заложи, да взема кредит срещу него или да го продам, нещо да направя. Така и с биткоин, така и всеки един актив, когато се умножиме нашата печалба 2-3 пъти, хората започват да мислят за продажби. Както видяхме, long-term холдерите спадат, увеличават short-term холдери, т.е. хората вече са готови да се резат на тези цени с някаква част от биткоина си и това може да се гледа през призмата на MVRV-то. MVRV-то всъщност се показва, има две важни нива в момента, т.е. над 3 пъти, 3.2 пъти в момента бихме били на печалба на $130,000, а 2.4 пъти на $99,000. Тоест ние локатушим около цената около 2.4 пъти и когато я достигнем за този полумаркет за момента, имало значителни продажби, които хората са били готови да вземат смислена печалба от техните wallet-и. Имайте в предвид, че предишния полумаркет и по-предишния за много кратко седим над 3.2 пъти MVRV. Това е чисто MVRV, не е някакъв Z-score, който да е преработен, а чисто MVRV гледаме, което е най-полезно според мен. Това е моята гледна точка. Така че $130,000 в момента си го представете като някакъв започващ таван или не малък, не така малка ниска точка, а ние сме на около $100,000 в момента. Имайки в предвид тези ключови неща, това е много полезно и за bear маркета, но в момента сме bull market, нека стигнем до bear маркет, ще го гледаме и тогава. Живи и здрави. Въпросът тук е, че в момента, като сме на около $100,000, не сме в лоша зона, по принцип. Имайте го преди това повече хора. Нали? Това е доста така високо ниво на печала в момента в цялата мрежа. И така, исках ти кажа нещо за short-term холдерите. Искам да покажа една метрика, която е само за short-term холдерите, съм извадил конкретно. Много е важно да следим цената на средната цена на short-term холдерите. В червено е средната цена на short-term холдерите и черното е цената на биткоин. В момента средната цена на short-term холдерите е 88,400. Това е така относително добра сметка. 89-88 в този диапазон се движи в момента. По различни начини го смятат различни анализатори. Едните го смятат точно 6 месеца short-term холдери, другите 155 дни. Искам да не се фокусираме точно върху цифрата, а върху района. В момента, в който пробихме средната цена на short-term холдерите началото на годината, ни отне много време да се възстановим. Видяхме май месец се случи това началото на май месец. След това реално сме седяли 6 месеца сме седяли настрани. Както и в предишни bull маркети се вижда, средната цена на short-term холдерите всъщност е една нормална цена за когато сме в bull маркет когато имаме корекции, когато сме в bull маркет и имаме корекции, е нормално да я стигнем нея, но не и да пробиеме много надолу. Причината за това нещо е, че когато много постъпилите хора имат все по-висока тежест в пазара и те излезнат на загуба, реално тогава, когато те искат да започнат да излизат на парите си, реално bull маркет най-вероятно е свършил, което се случи реално от 2017 година. Всеки път, когато доближавахме short-term холдер цената, хората заключваха техните си на нула
горе-долу се стараеха, а не чакат цената да ходи нагоре. Разбира се, това има и макросъбития покрай тях. Какво искам да кажа? В момента това, което видяхме, тази корекция, в момента не е някаква голяма гига-вау ситуация, по-скоро стигнахме до тук, че тествахме тази цена, трябва да я задържиме, ако не я задържиме, просто отнеме повече време да се възстановиме. Даже много позитивни събития да се случат, ще отнеме някакво време да се случи. По време на bull market, ако казваме, че bull market е започнал януари месец 2023, което е моята теза, и не само моята, реално тогава до сега, колкото път сме докоснали, сме ходили нагоре. Колкото пъти я пробиваме, от нея повече време да се възстановим от нея. И го правим систематично. Иска да довърша едно нещо, което много важно трябва да гледаме, е общото взимане на печалби в мрежата. В момента хората не взимат печалби. Ти го каза, че нали, че в момента беше един такъв по-булиш период след взимането, нали, влизането, нали, печеленето на Тръмп като президент, нали, да стане президент на Америка. И е така, доста хора с повишаването на цената взеха печалби, но искам да се фокусирам върху две неща. Жълтата линейка всъщност показва взетите печалби ежедневно, а синята показва средно взетите печалби за последните 7 дена. Искам да видим така в по-голямата картинка. Май месец, след когато дойде ETF-а, влезна в ETF-а и доста цената се покачи, тук има два огромни спайка на взимане на печалби и аз много добре си ги спомням сентимента на пазара. Тогава беше, доста хора взеха печалби, включително и аз съм взел тогава печалби, защото доста хора са чакали миналият цикъл, който не се случиха нещата, които те очакваха да се случат и просто взеха превентивно печалби. Те не бяха в грешка, доста тогава беше цената раздута към този момент и се случиха тези неща. Случая в момента, след влизането на Тръмп, видяхме взимане на печалби, това не малки, но искам да конкретно нещо да кажа. Те бяха много високи в доларово измерение заради по-високата цена, но не бяха много високи в крипто измерение, т.е. измерени в бройка койни. И причината е по-високата цена. От тогава до сега не се взима значителни печалби. Причината за това нещо, че просто тази цена явно не ги устройва. Което всички са в изчакване явно. Какво ще се случи с Тръмп, геополитика ли ще бъде, макропазари ли ще бъдат, каквото и да драйва това човешко мислене. В момента са в изчакване, което е добре и се вижда много ясно през on-chain данните. Като цяло искам да покажа едно нещо последно и то е доста така експериментално и по-скоро ми харесва. Не само в Check on Chain, който беше главният анализатор на Glassnode, той вече си направи собствена фирма, но те и в Glassnode го има това нещо между другото, че по време на bull market е хубаво не да гледаме само една метрика или само едно нещо, е хубаво да гледаме много неща, за да можем да вземе средното просто, за да може да така се ориентираме средно къде се намираме. Тук са всички топ модели са наредени, топ модели, които предсказват къде може би ще бъде топа на един пазар. Заговорим за биткоин, аз съм се конкретизирал, в момента говоря само за биткоин. И виждаме по време на bull market, декември месец те светнали на 2017 светнали 100 от 100. Също се е случило и февруари месец 2021 отново 100 от 100. Март 2024 20% от тях, т.е. 2 от моделите светнали, а сега светна само един. Какво искам да кажа светна? Просто прекрачихме тези граници. Тоест, какво искам да кажа? Че пазара обикновено седи прегрял в някакво време, прави такива свръхнаценявания и след това, разбира се, нещата горе-долу приключват. За мен в момента сме просто в началото на края, някакси аз си го казвам, че сме в този период или не знам, тук малко по-разтеглива понятието в този период. Въпросът е тук, че има доста неща, които ми подсказват, че не сме в началото, нито сме в края. Смисъл, нито сме в началото, нито сме в средата, а сме повече към края. И важното тук, което искам да кажа, е, че хора трябва да бъдат по-предпазливи в момента, а не по-агресивни. Това ще обикновено в тези моменти, вече когато биткоин прави своя връх,
хората минават към алткоин, защото биткоин не им носи възвръщаемостта, която те биха искали, или виждат в YouTube, там в Хикс, някакви хора с ламбота. Днеска гледах един човек как си купува с 3300 солани, си е купил някакво ламбо в Дубай. Нали, хората започват да търсят тези възвръщаемости, а те в един момент просто ги няма. Причината е по-обща картина. Аз наистина смятам, че в момента, ето конкретно на Тръмп, единствената икономика, която върви в правилната посока е американската, и то не е изживяла рецесия. Тази рецесия ще дойде в един момент, рано или късно. Дали ще дойде тази година или до година, или по-до година, никой не мога да каже. Единственото нещо, което мога да кажа, смело, че от гледната точка на on-chain индикаторите, в момента заради взимането на печалби, заради движението и прехвърлянето на койни към нови играчи и реално на цената, на която се намираме, нали, което е най-важното нещо в случая, вървиме към края си. И пак съм съгласен с твоята гледна точка. Ти каза 1 до 3 месеца много си булиш, след това 3 до 6 неутрален, 6 нататък не знаеш или по-скоро бериш. Аз по-скоро казвам не съм бериш, а по-скоро не знам. Защото няма как да знам. Демек неутрален, да. Няма как да знам. Добре, Коце, много добра презентация. Ще ми бъде много интересно всъщност и двамата да кажете кои 3 неща в комбинация, които искаш да видиш, ще ти кажа, че ще ти покажат някакъв вид ред флаг или индикация, че може би топа да бъде, че мисля топ и син, може би вече нали сме преиграли, време е за прибиране на печалби и така нататък, които съответно на база on-chain, нали, конкретно визирам, но не само на on-chain, примерно и други обстоятелства може да има като фактори, които да се хванеш и да си кажеш, окей, може би не отиваме на добре. Ами, 3 неща не знам. Три неща не знам. Не би го дефинирал 3 неща. Аз по-скоро си изградих някакъв усет към on-chain индикаторите, плюс макро усета и си го изграждам постоянно. Слушам хора, които са били систематично по-правилни, отколкото грешни. Първо, няма абсолютно правилни хора. И другото, което е си правя собствени изводи по темите, не само да следа някого друг. И другото, което е гледам да не се влияя много от шума, затова може би не ме виждаш много и по събития или генерално гледам малко по-страни на седа, особено в тази част на цикъла. Защото да, може много да объркат. Единствено нещо, което бих казал със сигурност в момента е, че ако вида много високо заключване на печалби и голям отлив на long-term холдери, не ме интересува къде е цена. Тук въобще хора трябва да започнат да мислят тя цената може да е най-съща, може да казва различни неща. Не мисля за цената въобще. И другото, което е в макрокартината не дадат нещата на добре, най-вероятно няма да видя, нали, взимат се много печалби, значи най-вероятно не очакваме някакви експоненциални възвръщаемости. Имайте предвид, че в момента ние сме на 95, а бяхме на 15 и то в рамките на 2 години. Това нещо не е малка възвръщаемост. В смисъл, който е бил рано там, който е наистина изживял един цикъл и е направил грешки при един цикъл или 2 цикли, в момента горе-долу знае къде се намира и той е в момента, в който трябва да направи смислени заключвания на печалби в този район, този период, който предстои пред нас, защото първо една измама е, че биткоин е бързи или крипто е бърза печалби. Това е измама. Това е само човек, който не е бил в сектора достатъчно дълго време, може да го каже. Защо го казвам това нещо? В алткоин сферата да, може и да е вярно за някакъв кратък период от време, но реално биткоин си минимум 4 годишна инвестиция и минимум 4 годишна инвестиция, когато ти трябва можеш и да се образуваш по темата, когато се случват събитията, ти да знаеш как да реагираш. Аз за себе си начертал горе до 2 сценария в главата, които как бих реагирал, като когато те се случат или ако случат частично, горе-долу знам какво да направя. Аз горе-долу ги споменах така. Или ще пикнем тук до към май месец, или ще аз това започнах, или ще се удължи до септември-октомври тази ситуация. Според зависи какво се случи в бъдещето, ние не го знаем това нещо и каква ще бъде адопцията, която ние не знаем. Защото по време на bear market е много по-лесно да гледаш, окей, средните нива на цените на хората, които те са заключили са тези. Ако паднем 30-40% под тях,
който не е продал, явно няма да продаде и това ще бъде дъното. Това се случва, всеки bear market случва. За момента, нали, не казвам, че ще бъде вярно за напред. А по време на bull market не знаеш адопцията. Това, което Жорката каза, той това каза такива дългосрочни хоризонти. Аз да много се кефа, защото той каза, ето 4 до 6 години, 4 до 8 години, 4 до 16 години. Защото ти не знаеш как ще се случи адопцията. Имайки един страхотен актив, който е биткоин, той върши уникална работа, уникално нещо, което никой друг актив в света не върши. Държейки го, ти просто си гарантираш успех, просто обаче трябва да си търпелив. Това е. Нищо повече. Но Мишо отговорих на въпроса, но не по начин, по който ти може би очакваш, за което си извинявам. Няма проблем. Йорка, ти? И аз мога да конкретизирам един, два или три или повече конкретни показатели. Аз също се опитвам по-скоро до голяма степен да следя хора, които уважавам, нали, да следя генералния сентимент. В крайна сметка и някаква степен и опит, който човек нали, събира, вече прекарал години и видял различни неща. Така че не мога да имам, че имам някакви, кой знае какви цели. В смисъл, по-скоро имам си лични цели и лични очаквания, които, нали, калибрирам спрямо това, което виждам на пазара и от другите, нали, уважавани от мен коментатори и анализатори на пазара. И планирам, честно казвам, да действам, нали, да направя някакви продажби, нали, в степен, в която съм си преценил за мен идните вероятно максимум 6 месеца, нещо от сорта. Нали, може би и по-късно, ако наистина нещата излязат извън всякакъв контрол, нали, видя, че работите са твърде over-hyped. И така, но за мен аз, нали, съм на този етап, който не планирам някакви супер рязки, супер гигантски, в смисъл нямам такива огромни решения, които предстоят за мене, нали, за да трябва чак толкова да го... Мисъл, имам си, нали, тезата, знам горе-долу какво и колко искам да продам. Имам горе-долу индикация къде. Не гоня максимализиране, не смятам, че е възможно, нали, на печалби. Опитвам се на този етап от живота съм, в който съм си така да ми е балансирано. Голямата картинка ми е пред мене и ме кара да се чувствам невероятно спокойно и оптимистично, нали, от финансова гледна точка. Така че да. Добре, Коце, малко така коментар за on-chain горе-долу. Вече е самия интерес и money flow, нали, какво се случва вече в крипто, освен биткоин. Нали, реално ние видяхме, че сме имали вече 2 години твърдо категоричен биткоин сезон, нали, в която имаме даже 3 години ръст на доминацията, но това, което липсва и до ден днешен, все още е Ethereum и алткоин сезон. Какви са ви вашите thoughts за това? Аз за конкретния алткоин не искам да коментирам. Единствено нещо, което мога да кажа, че доминацията в момента според мен има огромен шанс да е топнала. Хората, които знаят за доминацията, тези, които не знаят, искам да го дефинираме. Доминацията е реално тежестта на цялата капитализация на биткоин спрямо общата капитализация на криптосектора. И по време на bear market в началната стадия на bull market тя обикновено ходи нагоре и това се остана като правило, което се спази и този bull market. В момента тя направи един връх от около 61%, ако правилно си спомням. За една седмица направи обръщане, което беше 6% горе по процент на ден за 6 дена горе-долу случай, което беше мен лично много ме изненада. Аз и това съм го записвал и на видео. Причината ми изненада е, че просто, че биткоин в момента този цикъл върви много по-силно всички останали в някакви изключения, но по принцип, ако това останало право остане валидно, алткоините би трябвало от сега нататък да се представят генерално по-добре, т.е. биткоин ще расте, но те ще растат по-бързо от него в останалата част от този цикъл. Дали това ще остане вярно, дали няма да остане вярно, те първо ще предстоим да го видим. Money flow, това е с Жорката, те го коментирахме, няма да забравя как по време на bear market всички казваха, че този цикъл, нали, защото има по-малко ликвидност,
следователно нали, по-малко увеличаваща ликвидност като темпо, говорим, не като абсолютна стойност. И те нали, имаше така теза, че този цикъл биткоин ще бъде, нали, ще аутпейсне всички останали и така нататък. И това беше така, докато не се направи ETF. И ETF нали, всички пари се наляха в биткоин първоначално. Сега обаче виждаме администрация, която първо беше принудена да одобри Ethereum ETF-а и явно има някакъв интерес за него вече. И сега има няколко други кандидати ETF-и, които ще бъдат одобрени нали, или не одобрени. Ще разберем следващите 6 месеца горе-долу. В този диапазон трябва да се дадат отговорите. И това преливане ще стане доста така стъпаловидно отново, защото ETF-и са добри продукти, които предлагат интересни комбинации. Но за момента виждаме как всичко, което се е случило предишните булмаркети, се запазва с нов контекст. Обаче това е основното нещо, но имаме нов контекст. И контекст е просто влизането реално на финанс сектора в това пространство. И да, за мен това е много интересно. Не заради нещо друго, защото не съм го очаквал. Той имаше още на чеки миналия булмаркет да се случи, но просто не бяха готови. По-скоро интересното е, че се случва с такъв мащаб. Аз не съм очаквал толкова успешно да бъде ETF-а на биткоин. Много добре спомням, че най-смелите очаквания е, че ще бъде 20 милиарда за една година. Най-смелите очаквания. Тук говорим най-смелите очаквания. А той се оказа 30 плюс нали, за една година. Говоря за BlackRock, мисля, че само говоря, да. Така че интересни времена живеем. Явно има търсене за нещо, което е по-стабилно от долара, имотите или златото. Явно има друго осъзнаване на други нива. Явно света се променя. Явно нашето поколение, дигиталното поколение настъпва. Йорка, коментар за Moneyflow, биткоин, Ethereum и другите проекти в тази част на цикъла? Наистина не мисля, че мога да добавя кой знае каква стойност в това. По принцип очаквам, че предполагам, че има алткоин сезон, защото хората, които имат пари в общи линии знаят как да играят пазарите и съответно нали, да движат проектите, да създават интерес към тези проекти и съответно нали, да ги дъмпат на ритейла. В смисъл, нали, това си е естественото, което се случва. Това се прави от абсолютно всякакъв размер хора. Нали, може да вземете Андреасен Хоровиц, специалисти са в това. Нали, вероятно, има много тези хора, казват, че и Тръмп, нали, можем да кажем, все пак има си собствени койни и работи. Нищо чудно да е и той самия да е яко в... Ония ден, нали, всъщност един от директор или собственик беше Дейв Бейли на Биткоин магазин на нова година, каза, че Тръмп имал доста стабилно количество биткоин, което го прави да има користен интерес да прави позитивни неща. Очевидно сина му има нали, биткоини, говори как биткоин ще стане на 1 милион. Не бих се изнадал, тези хора все пак са разбират нали, финансовите игри. От край време не бих се изненадал да имат и определени количества алткоини, да си действат стратегии, нали, как да си помнат съответните багове. Това е живота, в който живеем, нали, света, така че аз по-скоро бих казал, че очаквам нали, да има някакъв алткоин сезон. Може и да е доста стабилен. Сега вече, нали, къде, как, колко, това е нещо, което не бих се наел. И нямам никаква теза как се случи. Но алткоин сезон мисля, че ще има. Добре, момчета, като последен въпрос, така да кажете горе-долу, може да е в някакъв прайс рейндж, вашите груби очаквания за цикъла, смисъл за биткоин до края на цикъла. Горе-долу 10 000 долара да бъде или 20 000, както прецените рейнджа, който вие така си представяте реалистично, нали? Аз не знам къде ти отговоря на този въпрос. Аз наистина не мога да ти дам отговор. Причината да не мога да ти дам отговор, защото всичко, което показах аз, това са средни стойности. И каквото и да кажа, знам, че ще сбъркам. Знам, че сигурно на тия нива не биха продавали хората. Те вече са продали каквото си искали да продадат на тия нива. Единствено нещо, което бих искал да ти кажа
е, че по най-добрите анализатори, които аз казвам, е, че които съм гледал, че наистина средната цена на биткоин в момента е някъде между 60 и 90, е обективна така вали от гледна точка на майнване с цените, които са необходими човек да направи, нали, ток, equipment, нали, и така нататък. Всичките елементи. Следователно, всичко над тази цена реално в момента е някаква спекула, до някъде обоснована, до някъде не. И да, както казах, в момента сме в една по-надценена зона. Колкото повече време минава и седим на такива високи цени, толкова повече тавана ще расте нагоре. И другото, което е, за мен лично вече има доста голяма база на long-term холдери, хора, които държат и знаят, що държат, които си взимат регулярно печалби, което сваля тавана доста по-ниско, отколкото повечето хора си мислят. И ето, например, сега ако стигнем на 130, както казах, нали, в момента, което ние да го стигнем, той може тази, нали, 3.2 пъти ще е на средната нереализирана печала, той може да стигне до 140, като, нали, се покачва. Тогава съм сигурен, че има огромно взимане на печалби. И това нещо след един месец може да значи други неща, защото сме седяли само настрани. Така че аз не мога да ти дам някакво виждане, но знам, че сигурно, че над 150 ми изглежда супер лудо на мен към момента. Това е, аз съм по-консервативен, отколкото повечето хора. И нарочно го казвам това нещо, защото по-добре си по-консервативен, случат по-добри неща, отколкото ти си по-оптимистичен и ти се случат. Бил съм в двете лодки и знам, че харесвам да бъда по-консервативен, по-обран, отколкото нещо друго. Не защото не вярвам, че се случи. Нали? Тук говорим общи приказки в момента вече. Демек, горе-долу, ако трябва да обобща, залагаш по-голям процент между 100-150к топ на сайкъла и би те изненадал много повече 150-200к, примерно този рейндж. Бих бил много хепи, ако се случи. Само това бих казал. Ако се случи, бих се радвал. Но както казах, на мен цената не ми е основното нещо, което гледам. Аз съм с хепи сега. В момента съм много хепи. Въпросът е, че за да ме накара да излезна или да реализирам някаква част от моят актив, единствено нещо, което би ме накарало е да видя, че е явно и не само аз си мисля, че това е така, и вече има хора, които го правят и другото, което Жорката много искам да подчертая, което каза, защото аз, нали, подчертах две неща, сега ставам по-страхлив, отколкото по-алчен, вече съм, нали, прехвърнал това нещо, но той каза нещо много друго. Ако целите да бъдете максималисти, това е края за вас. В инвестирането няма максимализъм. Човек по-скоро трябва да бъде по-прав, отколкото грешен, по-прав в правилните райони, отколкото грешен. Нали? И да си гони така добра средна цена на излизане, средна цена на влизане. А не да гледа да бъде абсолютно моментално прав. Например, ти ако излезеш на 150, примерно казвам, или на 120, и тя цялата отиде на 200, ти си кажеш, бах ти го пак съм. Не е така. Ти ще бъдеш просто грешен за някакъв период от време. Единствено нещо, което ще те спъне, е ти да не направиш правилните действия, когато цената падне по-надолу и да не добавиш към своите активи вече закупени. Обаче това с такива, нали, влизаме тук вече официално в инвестиционни съвети. Защото доста време прекарвам в този спейс и може и половината ми от работни ми ден минава в това нещо. Трябва да се натрупа опит, управлен опит, да можеш да управляваш своите активи и е по-хубаво да бъдеш по-консервативен, т.е. да не правиш повече движения, отколкото да правиш повече движения, когато не знаеш какво се случва. Аз това казах по-добре на отчета какво прави биткоин и затова издавахме книгата с Жорката, когато имах шанса да участваме заедно в този процес. Причината е защо я издавахме и не е нещо друго, тук да си пробутвам книгата и нещо от сорта, а по-скоро е, че Жорката издава вече 4 други. Тази много ми хареса на мене. Радвам се, че заедно го направихме, защото това образува хората да може човек да знае какво се случва. Това е истинското знание, как да кажа,
подкаст е най-лесно нещо да се изслуша в момента, да прочетеш книга е next level, нали, смисъл на трудност, а да почнеш да правиш действия и да променеш живота си около наученото, значи това вече някаква друга. Да. И това е една фуния, която все по-малко хора го правят. Надявам се повече хора го направят. Само това искам да кажа. Йорка? За цените ли? Аз също не мога да кажа такива някакви прогнози. По-скоро мога да си кажа моята цел и разсъждения. Аз лично смятам, нали, пак на база всичките ончейн индикатори, сентимента, катализаторите, които, нали, част от тях обсъдихме. Аз лично за мен виждам 120, между 120 и 140 хиляди някаква реалистична цел за мен, нали? Спрямо от това къде съм, какви са ми личните цели и така нататък. Вероятно ще реализирам някаква продажба в този рейндж, ако се случи. И горе-долу това ми е плана, честно казвам. Сега от там нататък вече, естествено, бидейки в пазара толкова години и правейки това, което правя, продължавайки да следа, ако усета, че нещата наистина са супер прегряли или имам такова чувство и, нали, хора, индикатори, може би ще реализирам и ще продам повече, но нямам никаква идея, нали, на този етап не мога да кажа на каква цена и такова. И пак казвам, това си лично мои си такива за моите си цели, за моя живот, моя контекст и така нататък. Why so bearish, guys? Наистина изненадахте ме. Аз по принцип, честно да кажа, и двамата очаквах малко по-високи таргети да дадете. Но да, интересно, значи по-консервативен, нали, такъв апроч. Нали, все пак това зависи и човека, и риск толеранса, и който, както каза, и движения, нали, гледна точка на това в даден момент, примерно ако си кажеш, нали, продавах тук, цената отиде нагоре и си кажеш, някакъв съм го пак, трябваше да изчакам, но нали, след време може да се окажеш наистина, че си прав, въпрос е хоризонта, в който го гледаш. Добре, и като за финал... Да, има нещо друго, което съвсем бързо, такова. Да. Аз не съм... Пак ти казвам, аз правим това, моите цели, нали, какво за сега, за живота ми е важно, нали, този рейндж ми дава някакво спокойствие, адекватност, спрямо, нали, цените, на които съм купувал и така нататък, за количеството. Нали. След това продължавам да следя и няма да имам нищо против, нали, както и Коцето каза, нали, да отиде на 240 живи и здрави, се черпим, нали, ще излизаме, ще направим още един подкаст, нали, и така нататък, всичко ще е страхотно. Или на повече, супер, нали. Просто това си ми е моето си лично, нали. И другото, което така смятам, че стане все по-специално, нали, от към биткоин гледна точка, все по-използван инструмент. И аз очаквам, нали, да стане по-достъпен, широко достъпен е Bitcoin Backed Loans, нали, който, нали, дай Боже, следващия бич пазар да бъде по-достъпен, нали, защото това е уникален актив, както казах, нали, аз имам ясна теза, защото съм прочел тази книга, защото съм прочел, нали, десетки книги вече, нали, слушал съм хиляди подкасти, статии, аз знам какво се случва, нали, както Лин Алдън казва, nothing stops this train, отиваме на милион, отиваме на 10, отиваме, нали, такова. Това ще бъде базовия актив на цялата финансова система. Така че ако имаш голям хоризонт, за мен, нали, това е много хората правят тази грешка. Ние сме млади хора, нали, и ти още повече. Нали. В смисъл, ти го погледнеш 5 години напред, 10 години напред, ти си пак толкова млад. Нали. Аз съм толкова млад дори след 5-10 години, нали, и ще мога да правя толкова много неща. Да не говорим, нали. Така че Bitcoin Backed Borrowing, нали, като цяло, ще става все по-голяма част от финансовата система генерално, нали? Ще дава възможност, особено като го има при по-ниски лихви, защото проблема му сега е, че често лихвите са доста големи, нали? Често тези неща, нали, да, просто, нали, са малко по-рискови, но когато това се нормализира, стане част от нормалната финансова система и съответно, нали, примерно мога да ползваш биткоин заедно с имот като обезпечение, за мен лично ще бъде много по-смисъл, значима част от финансовия ми живот, ще бъде не просто, нали, как да изиграят цикъл. Естествено, това до някаква степен винаги може да има своята част, но също така да използвам тези инструменти, които се случат, именно взимам заем също биткоина си, просто защото знам къде отива, взимам го много премерено, консервативно и си правя и си следвам другите неща, които са ми цел в живота. Добре, момчета, и като за финал така да кажете, примерно, съвет към аудиторията, някакви key takeaways, които искате фактически да оставите към хората, които ни гледат.
Ами, аз имах само едно нещо, което иска да кажа. Наистина, бъдете разумни. Това е много важно. Това с излизането е много лесно да влезеш в един актив, излизането е много по-трудно. И то другото, което иска да добавя тук е, че е много важно защо ще излизаш. Ако ще излизаш просто за да излизаш и да играеш някаква фиатна игра, това според мен е грешно. По-скоро трябва да излизаш някаква голяма цел, нали, нещо ти промени живота. И да, колкото станеш по-убеден в биткоин, толкова по-голяма експозиция ще имаш към него и тези там 5-7x те ще бъдат огромно живото променяща, нали, такъв spending power, който мога да имаш. Както познаваме Сребрин, той е един от добрите примери за това нещо, за spending power, който е акумулирал. Идеята тук е бъдете разумни, четете много, прочетете книгата на Лин на български, на английски, ако искате на испански, няма значение, просто я прочетете. И другото, което иска да кажа е много е важно да знаете, що ги правите нещата, а не просто да ги правите, защото някой ви е казал. И не ме слушате мене, не слушате Жорката, да не те слушат те, просто правите самите изводи, защото изводите и решенията си за вас и всеки си плаща цената за тях. Добри или лоши? Ако са добри, нали, страхотно, има добри. Ако са лоши, да. Така че да, бъдете разумни. Присъединявам се към всичко, което сте каза. Може би една практическа добавка, която ще даме. За мен ми помага и на други хора помага, особено и все пак твоята аудитория в крайна сметка не е до голяма степен, тук си говорим за купуване, продаване, трейдинг. Хубаво е според мен хората си водят дневник, нали, или журнал, че как се чувстват, какво правят, да си описват, примерно, ако решават да правят някакви неща, защо го правят, нали, защо взимат дадени решения. Защото в крайна сметка, пак аз може да оттягам малко, ама аз мисля, че един от така значимите причини да се чувствам относително добре и да чувствам се горе успешен в живота ми по различни степени, не само финансови и така нататък, е просто защото наистина гледам голямата картинка. Гледам години напред, мисля години напред. Но пък, нали, какво постигаш за тези години, естествено е свързано с ежедневните решения, нали, практики, които правиш ден по ден, седмица по седмица, месец по месец. Това да си напишеш, да си водиш някакво такова журналче, нали, примерно, какво точно, нали, говорейки си за темата сега за пазарите, нали, какво си мислиш в момента, от кой си бил повлиян, нали, на база на какво взимаш дадено решение и това консистентно да ти стане такава практика, според мен с времето ще би могло да дава много позитиви на хората, които почнат да правят нещо такова, просто защото, нали, всеки израстване, всеки като гледа на себе си, нали, преди 2-3 години, преди 5, преди 10 години, аз съм бил бас стъпака, нали, че направих това или онова, но това е част от пътя на абсолютно всеки, естествено, и от част от помадряването, така че това е, може би, като някакъв древен практичен съвет. Може да го сетнете всяка сутрин или всяка вечер или веднъж седмицата, някаква регулярност и когато става въпрос за пазарите, кога, какво, защо правите и, нали, след една година, след 2 години, след 3 години се връщате, прочитате си го и може да бъдете изненадани от нещата, които си вземете от такава практика. Страхотно. Добре, момчета, благодаря ви много за отделеното време. Смятам, че се получи една много готина и полезна дискусия също така. Дайте един палец и надявам се друг път да ми гостувате отново. Ако искате пак двамата в тандем или по-отделно, не е проблем. И ние благодарим за поканата. Супер. Благодарим и ние. Чао, чао.